скъпи приятели! Днес ще ви покажем едно празнично предаване, къде ще празнуват някои от звездите за Коледа и Нова година. Как да се облечете най-подходящо в празничната нощ. Всичко това след малко. Стефи, здравей! Много се радвам да те интервюрам преди Коледа и Нова година. Ти си отново с нова колекция. Кажи какво подготви за предстоящите новогодишни празници. Здравейте! Значи, за дамите, които ще бъдат в заведение, съм подготвила рокли, дълги, с цепка. Сега са на мода перата. За дамите, които ще бъдат в къщи, е хубаво да са по-свободно облечени, с по-широки дрехи, по-удобни. За хората, които са в планината, имаме сетове, панталони с висока талия. В момента са модерни. Така че за всеки има понещичко. Добре, кой е твоят любим цвят, в който обичаш ти да работиш и който обичаш да носиш? Така, черното е стандартно. Но хубаво е за по-празнично да се наблегне и на цветовете. Бялото също е много хубаво. Ръкави широки са модерни, големи деколтета. А имаш ли любим тоалет, в който ти се чувстваш самата себе си? Значи, специално аз обичам да нося повече да съм в панталони, но харесвам и много дълги рокли. Много дълги рокли, много фееричност да има в тях, да показва по-женствеността на жената. Какво ще си пожелаеш лично на теб и на нашите телевизионни зрители за предстоящата 2020 година? Нека през новата година да има ново начало, нов старт в живота на всеки. Много, много, много весели празници през Коледа вкъщи, с семейството, с децата, да са много обичани и така. Благодаря ти, Стефи, желая ти успех, късмет и весело посрещане на новата 2020 година. Благодаря ти, Марианка, и на вас. Весело посрещане! За наближаващите празници дизайнерката Стефка Гущерова от модна къща Шик представи нова колекция за тези дами, които искат да бъдат различни и оригинални. Женствен, блестящ и флиртуващ. Това е стилът, който Стефи лансира на нашия пазар с колекцията си за зимата на 2020 година. По-цветни и закачливи от всякога, моделите са вдъхновени от новите предизвикателства и вдъхват самоувереност на всяка дама. Сладко-розово, небесно-синьо, сребърно, златно, както и традиционно. Традиционното бяло и черно са част от любимите цветове в колекцията. Комфортни и нежни материи от шифон, куприна, сатен и органза придават допълнителна лекота, безгрижие, женственост и шик на силуета. Неутралните тонове са обогатени с интензивни цветове, апликации и класическите камъни. Ярки свежи нюанси, впечатляващи форми и младежка свежест. Това са акцентите за сезона. Катрин Вачева, която блесна в оригиналните облекла на дизайнерката, се превъплати в една съвременна улитка, която привлича погледите и пренася във времето фантазията на дизайнерите. Катрин, здравей! Много се радвам да се видим веднага след модната фиеста в Албена. Питам всички събеседници, как се чувстваш? Здравей, Марианка! Много ми е приятно отново да бъда твой гост. Чувствам се прекрасно. И изглеждам прекрасно, си направя реклама. Вече съм в отбора на бундинките, мога да се похваля смело и мисля да не излизам от него. Защо така реши тази, според мен, драстична промяна да направиш? Защото цял живот черната дълга коса е моя запазена марка. Реших наистина да се променя, да смена имиджа. Това стана лятото. Така направих едни плитки, един експеримент с руси плитки. Всички казаха, че изключително много ми отива. Впоследствие направих едно русо каре и, както виж, в момента вече съм доста руса. Смятам, че е свежо, така естествено и така за сега това ще бъде имиджа. Това да означава ли, че твоето най-долната част, изрусено, ще премине в цялата ти коса?
Ами не, да ти кажа, така нареченият балияж, с който съм в момента, е доста модерен и актуален. Смятам да си остана с него, изцяло русо няма да бъда. А може би сега следващия ти въпрос ще бъде, когато една жена смени косата, значи е сменила и любовта. Ти ме четеш мислите, бе! Очаквахте да ми го зададеш. Ами да, определено, както виж, вече съм без пръстен, свали го. Преживях една раздяла миналата година, но в момента отново се чувствам добре и отново съм на крилете на любовта. Нещо повече за този младеж? Ами, той е много интересен, много ме подкрепя, много добре се чувствам с него и се надявам 2020 година тази любов да продължи, да се развие и когато имам повече новини, знаеш, че ще ти ги споделя. Къде се запозна с него? Ами, всъщност ние се познаваме от много отдавна. Нашето приятелство всъщност премина в любов. И така, се случиха нещата години назад. Години назад. Да, години назад. Добре, понеже сега взимаме това интервю преди Коледа и Нова година. Кажи, какъв е твоя стил на обличане в ежедневието и за празници? По принцип в ежедневието се обличам спортно елегантно, не ползвам грим особено, просто една лека спирала и едно червило. Обичам да ходя спортно облечена. Разбира се, за всякакви поводи, така рождени дни, Нова година и Коледа, обичам бляскавите туалети, нещо, което така да му откроява. Обичам елегантните вталени рокли, които подчертават талията. И разбира се, моя стил е малко по-екстравагантен и обичам да експериментирам. Любим туалет? Ами, с този в момента, с който съм, се чувствам много добре. Не знам ти какво ще кажеш. Отивам. Аз така ми. Представяш се, ако излязох в ежедневието така. Просто ще събера всички поки. Не си ли излизала? Ами, да ти кажа, излизала съм в квартала, в който живея, тъй като доста често отивам на снимки. Хората са ме виждали с всякакви туалети, булченски рокли. Вече абсолютно никой не му прави впечатление аз как излизам. Така, ако излезеш, ти им направиш впечатление. Най-много да направя някаква катастрофа близо до вкъщи, но като цяло хората не им прави впечатление. Много ми се радват. Най-хубаво, че винаги се радват и това е повод за усмивки. Благодаря ти, бъди все така зареждаща, усмихната и много-много щастлива. И аз ти благодаря на теб, на твоето предаване, на всички приятели, на всички хора. Пожелавам весело изкарване на Коледа и Нова година. Обичайте се, бъдете здрави и правете добро, защото то е заразно. Черната с двете под ръка. Обичаш ли камери, прожектори, звезди? Ела с нас, спалнята за нищо не мисли. Хемонче, снимате, усмихвай се поне. Утре с нас пресата ще те разнесе. Сипвай с клюките още от сега. Влизай в изолатора, с двете в изолатора. Подходящо да бъдете облечени в празничната нощ и къде ще празнува Кристина Димитрова. Всичко това само в модна фиеста.
поп-звездата Кристина Димитрова също влезе в ролята на модел и разказа къде ще посрещне наближаващите празници. Уви сезоните за много-много, настъпва бързо есента. Здравей, много се радвам да те интервюрам точно преди Коледа и Нова година. Питам всички, как се чувстваш? Първо, здравей, Марианче. Изключително се радвам, че отново сме заедно. Чувствам се прекрасно, в добро здраво, в добра кондиция, с хубави професионални ангажименти и това е наистина радост за всеки един изпълнител. А ти сподели, че веднага след Нова година заминаваш за къде? Кажи на нашите телевизионни зрители. Има още време. Наистина чакам този момент с нетърпение, защото, както знаеш, Марианче, моят любим сезон е лятото. И аз с огромно нетърпение очаквам модна фиеста 2020 година. Но преди да се случи тази модна фиеста и да отпразнуваме годишнината, аз съм заредила едни страхотни пътувания из земното кълбо по много красиви, екзотични, топли места. Не едно, а няколко, така ли? Ами няколко, общо взето за до май месец, до 15 май имам 4-5 пътувания на различни екзотични места, като още броени часове след като посрещна 2020 година, заминавам за Тайланд. Там обожавам да ям вкусни плодове, съвсем пресни, рибни специалитети, да се къпя, да бъда сред палмите, под жаркото... И да си правя по 2-3 масажа на ден. И така, че очаквам с нетърпение това да се случи, но разбира се, до тогава имам доста професионални ангажименти. Новата песен да запишеш? Една нова песен, ама нека това да е тайна и подарък за моите почитатели след Нова година. Но разбира се, очаквам с нетърпение най-хубавите християнски празници, нали, бъдни вечери и разбира се и Коледа, където ще посрещна с моите най-близки хора, с родителите ми, по-точно с майка ми, защото моят скъп баща вече не е сред живите, за съжаление. Но синовете ми, приятели, най-вече семейно, ще бъде много приятно, както всяка година. Ще изкараме в домашна обстановка на бъдни вечер, а на Коледа вече ще има купон. И разбира се, ми предстои едно страхотно женско парти. С много изненади. И в къщата на една моя приятелка, така в планината, ще бъде много яко. Това е за 31-ви, нали? 31-ви. Преди 3-ви. Това ще е коледно парти. Коледно парти ще на 31-ви? Да. На 31-ви ще поработя, както винаги. Последните 30 години? Последните 30 години, да. Защото за мен всеки един ден е Нова година и е празник. Така приемам живота и се старая някакси да гледам позитивно на нещата и денят ми да е красив, щастлив, осмислен и да бъде като празник. Така че предпочитам и по-хубаво се чувствам, когато внеса радост и щастие в хората, които ще празнуват с моите песни. По този начин и аз празнувам, и аз се забавлявам, и е много по-приятно за мене, отколкото да седна на някоя маса, да ям и да пия. Това нещо ми се случва всеки ден, защото аз обичам да се храня по заведения.
както знаеш, защото не обичам много да готвя. Да, като каза, че не обичаш да готвиш, а все пак за коледната трапеза ти нещо ще донесеш ли, като отиваш на гости при майка си или разчиташ изцяло на майка си? Ами аз по принцип приготвям някои от ястията за бъдни вечер. А пък за Коледа вече не, отивам на гости, канена съм вече. Между другото, моят добър приятел Иван Тенев на всяка една Коледа ни кани и обикновено има или пуйка с зеле, или прасенце, или нещо много вкусно. Така че разчитам изцяло отново на неговите кулинарни способности. Криси, какво ще си пожелаеш на теб и нашите телевизионни зрители за новата 2020 година? И нека през 2020 година да пожелая на всичките ми мои близки, а и на целия български народ най-вече здраве. Ако бъдеме здрави, то здрави, то по този начин бихме могли да осъществим всичките ни мечти, за които си мечтаем. А мечтите са безплатни, така че, скъпи приятели, мечтайте. Освен това, нека да има мир и спокойствие по нашите домове, да няма катаклизми в България, и да има повече любов. Коледни звучета в мен запяват, звезден прах стъкла Преди нова година е време за равносметка и за връчване на награди на успелите в различни области. Дворецът Балчик, който се слави като едно от най-красивите места в България и като архитектура, и като природна забележителност, получи наградата на Българския туристически съюз за най-добър обект от националното движение «Опознай България» – 100 от националните туристически обекти. Наградата получи лично директорката на двореца Жени Михайлова, която подчерта, че само тази година архитектурният комплекс е посетен от над 270 000 туристи, като в това число не влизат многобройните фестивали, проведени тук, и почиващите, които се увеличават през всяка една година. Архитектурно-парков комплекс Двореца, град Балчик, с директор на комплекса Жени Михайлова. Приглед за много, но най-вече за човешкото, сърдечно, топло посрещане и информиране на гостите с този ценен обект национално движение. Да помоля Жени Михайлова да заповяда госпожа Радонова.
Поздравявам госпожа Антонова, изпълнителен секретар и заместник-председател на Сдружението на туристическите хора, да връчи наградата. Държавен културен институт, културен център Двореца приема с гордост и чест тази награда. Тук е може би мястото, за първи път го казвам, да споделя, че архитектурно-парков комплекс Двореца наистина е най-посещаваното място в Република България. Само 270 хиляди туристи са посетили до септември месец парковия комплекс. Отделно 150 са пренощували в автентичните сгради от времето на 20-те и 30-те години на миналия век. Така че за нас е голямо удоволствие, чест и благодарност да приемем тази награда. Искам само да кажа, че в архитектурно-парков комплекс Двореца, може би за повечето, които не знаят, има над 10 автентични градини, между които Божествената, градината на Илиана, градината на Мирча и много други. Също бих казала, че там се намира и най-старата магнолия на Балканския полуостров, която е на 260 години и се намира до Нимфеума в Двореца. Така че имаме много столетници, няколко на брой като дървета и бихме се радвали, ако всеки посети това мистично място и се докосне и до природа, и до култура, и до артефакти, движими, недвижими културни ценности. Над 200 са недвижимите и движими културни ценности в архитектурния комплекс от римско време до нови времена. Много благодаря. Аплодисменти за комплекса за Жени Михайлова. За мен това е една гордост и едно признание, което така ме радва за всички, за целия екип, за колегите, защото наистина всеки е отдаден на каузата Двореца. Това е истината. При нас всеки работи за тази кауза. Защо заслужи тази награда Двореца Балчик? Защото ние имаме една категоризация. Първо, най-голям брой посетители на обекта, най-добро отношение, най-добра информационна беседа, която получават. И не на последно място, топлото сърдечно отношение на екипа, който ръководи Жени Михайлова в Двореца. Това са част от нещата, които надделяха той да бъде от всичките 150 обекта най-добрия за тази година. От мен довиждане и всичко най-хубаво, скъпи телевизионни зрители, желая ви една щастлива и успешна нова година!